Видяхме доста хубави неща, само че от страна на домакина. Трите гранда на Турция, ако дойдат в България, където и да дойдат, без значение Любимия Милевски, без значение ЦСКА, без значение Лудогорец, идват, печелят и си тръгват. Палас, може би ако играха с Ливърпул, щеше да предположа, че те ще спечелят, но сега матч има с Борнемут, с един Борнемут, който е. Здравейте, приятели! България загуби от Испания с 4-0 като гости. Така, това е само началото. Испанците имаха 32 удара, мисля, към вратата ни, от които не знам колко бяха точните, сега нямам статистиката пред мен, но доста. В този матч ние като зрители видяхме доста хубави неща, само че от страна на домакина. За нашия национален отбор мога да кажа, че единственото хубаво, което видяхме е, че беше Светослав Вуцов на врата. И аз, като любител на футбола, видях два спринта на Десподов, които ми харесаха. Аз бях останал с впечатлението, че той единствено умее да пада и да не печели дуспи. Но направи два хубави спринта, разбира се, не успя да отбележи нито един гол, имаше ситуации, толкова две ситуации имаше той, един удар в страни на Радослав Киров, но изработен само доста далече, пред много хора, почти невъзможно, но опитах. Става чудеса. Макар че при резултата мисля, че беше 3-0, не са ни нужни чудеса. Чудеса са нужни да оправят поне отчасти българския футбол. Аз смятам, че имаме талантливи футболисти. Да, имаме футболисти, които не са във форма, имаме такива, които са във форма в клубните си отбори, но смятам, че имаме доста талантливи футболисти, не от световна класа. Нека бъдем реалисти, българския стандарт футболния не може да се доближи до световната класа. Доста сме назад, но имаме талантливи футболисти, за да можем да се представяме поне като, да речем, нашата съседка Северна Македония. Не съм гледал нито един техен матч, но виждам реалността, виждам класирането, виждам, че са упорити, борят се и имат резултати. Да, не най-добрите, но имат, макар че и техната група не е толкова лека. Да кажем, че те са в много лека група, да, нормално да имат резултати. Нашата е много тежка. Окей. Испания, не знам дали има отбор в света в момента, който да може да се противопостави. Ако залога, разбира се, си заслужава. Тех не трябва да ги коментираме. Те, ако искат, идват, вкарат 10, отиваме там, вкарат 10. Това са нормални неща. Наистина Светослав Вуцов много ги затрудни. Не знам на колко процента играха испанците, но 30 удара във вратата не са малко, макар че срещу България се постига така с лекота. След това Турция. Турция имат доста класни футболисти от световна класа, така че и там нещата са очаквани, очакваме да паднем. Аз така мога да го кажа. Аз не съм очаквал хикс или победа за България, в никакъв случай. Дори и отбора ни да беше на едно по-високо ниво, не сме в ситуация да се мерим с Турция. Това е реалността. Имат класни футболисти, скъпоструващи, играещи в най-големите грандове, в част от най-големите грандове, други, които си играят вътре в първенството, но турското първенство е много над нашето, така че всеки, който е очаквал, че тази серия на България без загуба от Турция като домакин ще продължи, всеки такъв човек се надява на чудо, защото ако теглиме чертата, турското първенство е много пред нашето. Сигурно 10 пъти да речем. Те имат 4 гранда, за 4 се сещам в момента, които където и да дойдат в България ще спечелят. Какъвто и да е залога. Добре, да не са 4-3. И трите гранда на Турция, ако дойдат в България, където и да дойдат, без значение Любимия Милевски, без значение ЦСКА, без значение Лудогорец, идват, печелят и си тръгват. И това е нормално. Така че всеки, който е очаквал да запазим някаква серия от победи и равенства там, да нямаме загуба от Турция, според мен това е нереалистично. Да очакваш, че
този или дори по-добър отбор на България с този капацитет, който разполага, защото момчета са добри, но според мен колектива куца, но дори с един добър колектив пак щехме да загубим. Не с 6 на 1, разбира се, но 2 на 1, 2 на 0, защото гола на Ради Кирилов беше за мен лично страшна емоция, но това беше страшен късмет. Това беше един късмет, който трябва всичко да се нареди целият пъзел, да се случат нещата. Всички го видяхме това. Той е един от любимите ми български футболисти, но гола беше късмет. Първо подхлъзването на защитника, а после рикошет и те нещата се наредиха. Просто тази топка трябваше да бъде там в този момент. Така че може би можехме да минем и без него, така да се каже. Но съм реалист и знам, че при всички обстоятелства България щеше да загуби матча от Турция. Сега като отиваме да гостуваме, може да ни бият и още по-категорично. Унизително е треньора на гостуващия тим да се извинява публично, че са ти надупчили задника с 6 гола, но сега той не е виновен. Човек е дошъл за победа. На световни квалификации всеки играе за победа. 10, ако можеш, 10 вкарай. Това е положението. Испания не ги вкара, защото не им трябват. Те в тази група нямат конкуренция и не им трябва толкова много голове. Те ще си тръгнат с пълен актив точки, така че голата разлика за тях няма кой знае какво значение. Играят, там забавляват се, вкарат 1, 2, 3, 4, колко вкарат толкова. Турците може там да ни вкарат и повече. Ще видим, дано не съм прав, но е ясно, че трябва да има някаква разгромна загуба за България, унизителна, за да могат да се вземат мерки от големите хора така страната, които са заинтересувани по някакъв начин от спорт. Защото си затваряме очите, сменяваме треньорите, първия, втория, третия, четвъртия, няма значение. Накрая, като вече се изчерпа това като бършене на ръцете, почваме да казваме, че футболистите ни нямат класа. Това са глупости. Футболистите на Македония колко класа имат? Аз не знам, може би имат класни футболисти. Не съм гледал колко е стойността на македонския футболен отбор, не знам колко е българския, но аз съм сигурен, че са тук нещата, може би даже ние сме така малко по-скъпия отбор. Това са само някакви смахнати оправдания, че футболистите са проблем, треньора е проблем. Така, сега преминаваме към прогнозите ми във Висшата лига за кръг номер 8. Да видим доколко съм запознат с отборите във Висшата лига. Не всички от тях съм гледал техни матчове, но на част следа статистики и следа всичко. Така че да започваме. Първия матч е Нотингам Челси. Аз мисля, че Челси ще вземе 3 точки и те Нотингам в момента не са в кой знае каква форма, 17 са. Челси са 7, те се борят за топ 5, това ни е ясно, абсолютно всеки сезон Челси ще се бори за топ 5, сега също не са в кой знае колко добра форма, но мисля, че с лекота ще си вземат 3 точки, така че Nottingham Forest, Челси, двойка твърда. Бърнли и Лийдс, отборите, които влязоха този сезон в Висшата лига, те не се представят на кой знае колко високо ниво, но това е очаквано, макар че Лийдс направи няколко хубави матча, видях няколко хубави неща от тях, така атакуващ футбол с доста удари, Бърнли Лийдс, двойка, после имаме Манчестър Сити, Евертън. Евертън така показаха си зъбите, както се вика. 8 са в класирането, Манчестър Сити са 5. Очакванията са страшно високи за голове, защото Ерлинг Холанд според мен влиза в една форма, която беше преди 2 сезона, първия му сезон в Юнайтед, в Сити, ако не се лъжа. Мисля, че и тук ще вкара, може би повече от един
и си мисля, че Манчестър Сити ще спечели този матч категорично. После имаме Брайтън и Нюкасъл. Така един колеблив, както винаги Нюкасъл. В моите очи това е един от най-колебливите отбори във Висшата лига. Брайтън също не са на много високо ниво. Аз мисля, че Брайтън ще го спечели този матч, колкото и да не ми се вярва. Според мен Брайтън тук ще вземе 3 точки. Така че Брайтън и Нюкасъл единица. Брайтън да спечели. Имаме Кристал Палас и Борнемут. Кристал Палас, може би ако играеха с Ливърпул, щеше да предположа, че те ще спечелят, но сега матч имаме с Борнемут, с един Борнемут, който е четвърти в момента. Нали, Кристал Палас също са шести. Но това ще бъде интересен матч. Не съм гледал предишни срещи, двата отбора един срещу друг. Не съм гледал и статистиките как са били. Според мен този матч е Хикс. Борнемут четвърти, Кристал Палас шести. Така Кристал Палас започна тази негативната серия на Ливърпул, след като ги победи, но Борнемут няма да ги подценят. Матч ще бъде равностоен, що ли да не свърши 0-0. После имаме Съндърланд, Увърхемптън. Съндърланд, те след влизането си във Висшата лига имат някои много хубави резултати. И аз съм очарован. Те в момента са девети, Увърхемптън, те са последни, тяхното положение го знаем. Според мен Съндърланд и тук ще вземе 3 точки, ще продължи доброто си представяне. И последния матч е Фулъм Арсенал. Фулъм Арсенал е едно дерби, което е възможно да има изненада в него. Но вероятността е много малка. Според мен този матч Арсенал ще си го вземе. Вече са първи, категорично, равни матчове, с една точка са пред Ливърпул, няма да подценяват. Мисля, че Арсенал ще бие този матч, го пишеме двойка, Арсенал да бие. Това бяха прогнозите ми от Висшата лига. Следващия път ще разгледам матчове и от другите лиги. Просто съм страшно заед и не ми остава много време. Старая се да качвам всяка седмица видео. Ще продължавам да се старая, да може канала да расте. Ако нещата, които правя, ви харесват, моля, абонирайте се, за да подкрепите канала. Харесайте видеото, споделяйте. Съм много благодарен. И така, до тук сме с прогнозите.